За мен няма нищо по-лошо от това да видиш нещо готино в интернет и да се окаже лъжа. Затова днес с вас, драги ми смехручовци, ще тестваме научни експерименти от TikTok. Аз съм вашия готин Чичо Зарко. Защо всичко с вас трябва да е мръсно? Започваме с нещо лесно. Touch the middle, watch this. Look at that. Tell me that's not amazing. The reason it does this is because of the fat in the milk. And to understand that, I want to show it to you with just water. So watch, this is just water. Food coloring goes into the water like this. So here's our food coloring, right? And so now if you touch it with... Наистина, това е разликата между водата и млякото. So... Q-tip with some soap on it, you get one burst like that. But it doesn't keep on going. Look at this over here. It's continuing to go. It's continuing to move and move around. Сега, доколкото разбрах, защото никой нищо не казва като от колко, по колко да слагаме. Значи слагам толкова. Примерно. Сега, трябва ни... Ай, цветовете са първо. Що мирша на степичи? Продължаваме с верото. Нека видим какво ще стане. What? Чакай. Това наистина е... Окей, аз очаквам... Ма това продължава! Как се търкава топчета по повърхността? Той експеримент е готен. 7 от 10. Следващият експеримент... Значи, ако използваме батерии, може да светли кружката. Любими са ми тия видеа, които казват: а, добре, нека да го тестваме, и пак е фалшиво. Кружка... Батерии. Са. В принцип не видях дали има специфичен плюс-минус, дали трябва да сложим. Но както винаги в тия видеа, нищо не е обяснено. Така. Хора, това... О, господи. Извибрирали телефона, като го направихме това. Викам, млата. Плюс-плюс. Плюс... А... Минус, айде с минус ще пробваме. Прагнаха ли на току-що? Последен опит, чо ще превъртя, ако това не сте. Плюс... Минус... Това е... Долна... Лъжа. Want to create small floating pictures? All you need is a ceramic plate, water, and dry erase markers. Start off with drawing small pictures onto the plate. Then, slowly pour in the water and watch how your drawings begin to lift. This experiment works because the ink and dry erase markers isn't very adhesive, which means it doesn't stick to the plate very well. But the ink is also insoluble, meaning it doesn't dissolve in water and therefore the drawings don't get... Куда нарисуваме матч? Звезда. Така ли се рисува звезда? И още едно нещо важно. Трябва да нарисуваме... В видеото каза, че трябва леко да... Отлепя са! А, е сти, бе! Вижте, YouTube логото излиза! Дори пиш... Окей, добре, това е яко, е мега лесното. 8. Следващия хак е хак, в който може да използвате на вашия приятел телефона и да си зареждате вашия. Доколкото видяхме, слагаме този телефон, единия, който и да е, и слагаме другия. И нищо не става. 12-ката има 68%, а 15-ката има 49%. Да не би да трябва да сложа този, който е с по-малко, той да дава нищо. Следващото нещо, което видях, беше именно това. Седи и си викам, добре, ако не е истина, как биха могли това да го направят? Изглежда доста легит, нали, по никакъв начин не може да бъде някакъв вътре, да има торнадо или да е някакъв миксер това нещо. Чаша, вода, две големи батерии. Абсолютно не
нищо не става. Бе, да не би чашата да е голяма. Втори опит. Сериозно, аз не съм се чувствал като по-голям умник. Меко казано съм десен. Вау, вече съм на 100% батерия! За следващия експеримент трябва да използваме предпазни средства. Daddy, chill. Here's some elephant toothpaste. Oh, oh, oh! Wait, wait, wait. See, it doesn't look like it's gonna do much. Oh! Oh, това е мега якото. Обаче, нямаме никакви съставки. Излиза и пара. Което ме навежда на мисълта, че в момента моят крак, който носи Jim Beam, къси гащи. Между другото, за тези от вас, които искат, може да си поръчате всякакви добавки, протеини, азотни бустери, мултивитамини, дамско или мъжко облекло за фитнес, с код RF5, по този начин ще подкрепите мен и ще получите 5% отстъпка. Мисля, че трябва да си закрия и краченцата, защото дори жената, която ми продаде водородния пероксид, ми каза... Защото ние като сме отваряли нещо на отворенка, не капи 30%. Става цялото е бяло. Не обичаме мен. Да. Водороден пероксид. Пише ОПАСНО! Добре. В момента обработвам видеото и мисля, че от тона ми не се разбира, че съм сериозен. Запретвам вратовръзката и искам да ви кажа, че това не е шега, окей? Okay? Предпочитам вие да не експериментирате с такива неща, а по-скоро да експериментирате именно с тази част. You mix baking soda and vinegar, it creates carbon dioxide gas bubble. What? Слагаме... Ох, всичко е в оцет. Аааа! Не, просто го добавяме. О, става! Окей! Okay. Да. Сега обратно към по-сериозния експеримент. Мираше на бомбонки. Не са! Слагаме го тук. Както винаги, в рецептата нищо не казват за колко всъщност трябва да сложим. Слагаме няколко капки Веро. Толкова. В топла чаша с вода добавяме маня. Абсолютно никаква идея си нямам какво ще стане. Ако това видео в YouTube е истина, аз вярвам на YouTube, ще стане нещо. Еми, давайте. А това след, че стана наистина? Това е много горещо, бе! Е, това изглежда мега якото. Като пяна е и е много горещо. Втори опит. Сложил съм двете шишенца и остатъка от маята. Надига се, шишето е по-голямо този път. Добре, това за мен... Шишето е много горещо, бе. Окей, отивам да се измия. Ако трябва да го рейтна, мисля, че това е най-якото нещо, което сме правили днес. Последният експеримент е... It worked. Не знам дали забелязахте, но кабел е прекалено дълъг. Но! Два картофа, 50 стинки, кабел и телефон. Слагаме... картоф. Добре, то самата стъпка е трудно, човек. Как се очаква? Добре, айде, ето. Сложихме ги. Слагаме... В кой картоф трябва да сложим?
Погледнете колко тъжно изглежда това нещо. Нека видим какво ще стане. Много мразя такива видеа, защото е много лесно да се излъже, както и аз направих. Това е презаписано. Това е лъжа.